сякаш напук на премиера, вице-премиера Валери Симеонов обяви, че ще внесе предложението да се върне възможността за пушене в обособени помещения в заведенията за хранене. Вчера Бойко Борисов съобщи, че ГЕРБ няма да подкрепи предложението. Депутатът от НФСБ Йордан Апостолов е в студиото. Добре дошли, господин Апостолов. Добре вечер на зрителите. Давайте да се опитаме да разберем защо решихте точно в този момент да повдигнете отново темата за връщане на пушенето в заведенията. Всички свикнахме, знаем, че не се пуши на обществени места, чувстваме се по-добре. И изведнъж на пук и на премиера решихте, че... Аз не мога да кажа дали е напук или не е напук. Мога да кажа само, че аз също не съм пушач. Никога не съм даже и запалвал цигара през съзнателния си живот. И това, което се случва, според мен, е заради това, защото не може да се осъществи добър контрол. Тъй като влизайки контролните органи в едно заведение, трудно би могло да се наложи някаква санкция, ако в заведението мирише на някакъв тютюнев дим. А когато са обособени местата на пушене, вече е ясно и категорично, че в определена зона не трябва да има абсолютно никакъв пушек, а в другата зона хората могат да пушат. Отделно от това, много от фирмите инвестираха при предходната промяна на закона в такива съоръжения, които са строго индивидуални, не могат да бъдат използвани на друго място, тъй като... Вие всъщност искате връщане крачка назад, връщане към разрешаване на пушене в обособени места. В обособени места. Не искате изцяло в заведенията и изцяло... Говорим за обособени места с дигане на двукратно на глобите. За останалата част от помещенията, в които е възможно да бъде... Точно така. Така че малко неправилно е интерпретирано всички заглавия в ВСС, защото е извадка. Останах възмешение, че искате просто да разрешите пушене. Искаме връщане на стария режим с много по-строги санкции, тъй като виждаме, че на определени места, в определени заведения, в този момент не се пуши, но на други места се пуши. Какво ви казва бизнеса? Вие самия сте бизнесмен. Какво ви казват от бизнеса? Какви са им загубите вследствие на пълната забрана за пушене? Ами, загубите аз не мога да ги определя икономически, защото няма статистика, но според това, което аз имам като информация, хорейки по различни заведения и срещи с хората, те много добре осъзнават, че някои от тях работят на ръба на закона, разрешавайки на своите клиенти да пушат, защото иначе биха изгубили тези клиенти. А в момента много добре знаем и виждаме, че в страната, особено в малките населени места, това не се забелязва в София, разбира се, имаме така един отлив на хора въобще. Заради демографската криза, да го наречем така. Просто се стопяват на жителите в населените места. Как ще се справите с ГЕРБ обаче, защото видяхме, че те са категорични. Поне премиера каза, че неговата партия няма да подкрепи това ваше предложение. Какво казват колегите ви от Обединените патриоти? ВМРО, чухме господин Каракачанов, който каза, че по принцип не е, но той като пушач, що ми искате вие, ще застане зад вас. Тези взаимоотношения са доста сложни и на първата част от въпроса ви какво ще направим с коалиционния партньор. Всеки в тази политика, в тази сграда на Народното събрание е дошъл с определена мисия, с определени ангажименти към хората и към бизнеса. Към нас се обърнали бизнеса с това предложение, подкрепят го. ГЕРБ може би имат други инициативи. Не мога да кажа. Тоест, вие сте длъжни да внесете предложението, с оглед на сигналите, които сте получили. Ние сме длъжни да внесем предложението на хората. Разбрах. И на бизнеса, оттам нататък, каквото сега покаже, както са казали хората. Днес какво говорихте обаче на вашия председателски съвет беше, нали така, не го бъркам? Не, днес, освен председателски съвет, както всеки вторник, има и редовно заседание на групата, на което обсъждахме тези текстове. Естествено, че както е разделението в обществото, така има... Ще бъдат ли внесени тази седмица в парламента? Ще има ли подобно предложение? Може би тези промени законодателни ще бъдат внесени едва когато се събере председателски съвет на тримата лидери, за да може да се оформи обща позиция. Така че да го кажем, виси. Това нещо, малко медиите избързаха така с този медиен шум и не отразяването на истината, както трябва.
Добре, сега направихте уточнение. Искате връщане на предишното положение, което беше свързано с по-строги санкции и обособени помещения за пушене. Разбрах, направихме това уточнение. Закона за хазарта обаче, друга тема, за която днес Симеонов каза, че ще обсъждате тази седмица. Тоест, естествено, никой така не мисли, че ви е лесно. Какво точно предлагате да бъде променено? Тази тема с закона за хазарта е доста сложна. Да, нямаме много време, така че дайте кратичко. Вие разбирате, че ние се изправяме срещу доста дебела стена, която ще даде своя отпор, т.е. бизнеса, който се занимава с това нещо. Но аз бих искал да кажа няколко факти, за да могат зрителите да направят своята информираност. Така, започвам с това, че Българският спортен тотализатор отчислява като дял от билетите, които са пуснати или игрите, от сумите 50% за приходи в тези игри. В същото време 17% отчисляват за собствена издръжка, за бюджета плащат се 15% на такса и 18% категорично се връщат в спорт. Така, при частните игри какво е? Нямаме регламентиран процент на дялово участие, т.е. колко е печалбата от определената игра. Имаме само една такса, 15% такса. Не се плаща нито ДДС, нито се плаща данък печалба. Това е много хитро изманипулирано в редица години, защото за да се стигне до тази промяна на законодателство и тези финални текстове, които наблюдаваме от последните 3 години, се е работило целенасочено по няколко направления. Аз в момента ще ги изборя. В края на първия мандат на Борисов 1 е разрешено хазартните игри да се разпространяват извън специализирани точки, т.е. те наречените тотопунктове. Могат да бъдат разпространявани навсякъде. През 2012 година се прави една промяна на член 10 от Закона за хазарта, където се разрешава пряката реклама. Преди това не е имало възможност и право за никаква реклама. И най-важното, забележете, през 2013 година по предложение на ДПС се освобождават от всякакъв данък всички хазартни дейности за 2014 година и тогава приходите са нула в бюджета. Отделно от това е по една статистика, 10% от всички ученици между 8 и 11 клас всеки ден си купуват по едно билече и 48% въобще от анкетираните играят всяка седмица. Или какво може да кажем? Че това е хазарта, е един вид данък бедност, който хората заплащат с удоволствие. И очакват да спечелят, разбира се. Очакват какво да точно спечелят. Предлагате да се промени? Не разбрах, минута имаме, така че го формулирате. Очакваме искаме да се промени, да се премахне и непряката реклама, т.е. преди имаме забрана на пряка, сега предлагаме и непряка реклама да нямат право да правят. Също така да бъде отменен... Искате печелившите да не бъдат показвани. Да, да не бъдат показвани печеливши. Това е много важно, защото това е в член 10. Сегашната регламентация е, че резултатите от игрите и спечелените печалби се обединяват. Ние искаме това да отпадне. Това да отпадне. Кога влизате и кога внасяте всъщност в парламента? Тази битка ще е много сериозна. Предполагам, че тази идущата седмица след председателски съвет това нещо ще бъде внесено. Това ще бъде внесено. Добре, ние ще продължим обаче с дебатите в студиото, за да видим кой е за и кой е против и какви са аргументите за това да продължи сегашното състояние или пък то да бъде премахнато. Много ви благодаря, Теодор Дечев, на гости и в студиото. Иначе има няколко въпроса към вас по отношение на поетите ви ангажименти за застрояването на земеделската земя. Последно има ли развитие по тази тема? Както виждате, или ако нямате информация, след промените в закона, нито се е започнало да се строи, нито нещо се е променило драстично в екологично отношение по Черноморското крайбрежие. И продължаваме да го следим. Бяхте дали обещание тук на Димитър Кацев от неправителствения сектор при нас. Така че... Спазваме си обещанията. Добре, благодаря ви. Това бяха темите, които избрахме за вас. Днес ще се видим утре в 20 часа. Следва Спорт в Обектива.